Ежедневната употреба на лаптопа ви води до замърсяването с различни видове мръсотия и прах, които в действителност няма как да бъдат забелязани на пръв поглед. Вентилаторът започва да се включва все по-често и да работи по-дълго. Усеща се загряване на корпуса, спада производителността на компютъра, а в повечето случаи дори се достига до изключването му, достигайки критични температури. Това излага на сериозен риск цялата дънна платка и износва допълнително охладителната система на лаптоп. За да се избегнат подобни рискове, редовната профилактика и почистването му поне веднъж в годината са препоръчителни. Почистване на охладителните отвори, подмяна на термалните гуми и контактна паста улесняват работата на лаптопа, предпазват компонентите му от прегряване. Профилактичните прегледи при лекар са важни за здравето, така и профилактиката на лаптопа е важна за поддържането му в изправност, за да работите по-спокойно и по-ефективно с него. Всеки петък вместо 36 лева 24. Всеки петък, но без петък 13.